Здравейте, гледате предаването Часът на Милен Цветков. Преди да минем към новия клип на Бате Сашо, Ае се трошиме, понеже видях... така, да, точно това имах предвид. Видях един сериозен интерес от страна на зрителите към нашата дискусия. Ви давам възможност в ефир да коментирате това, което видяхте до сега. Ало, здравейте! Ало? Добър вечер, господин Цветков. Ало, Ало, здравейте! Ало? Да. Добър вечер, Милен Цветков. Аз съм, да, здравейте. Здравейте. Искам да коментирам преди малко за... Айде, да, айде, коментирайте. За сестрите и докторите, понеже аз работя в една болница и само чувам за лекарите и сестрите, че ще се дигат парите. А за нас санитарите, ние не сме ли хора да ядеме? Да си гледаме децата. Ало? Сте хора. А? Сте хора, викам, сте, макар че понекога не чувате много добре. Да. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Ало, здравейте. Ало, здравейте. Да. Милен Цветков? Да. Милен Цветков, искам да задам един въпрос. Може ли, а нещо, Милен Цветков говори с друга жена? Не, с вас, но ако спрете звука на телевизора, ще е най-добре. Момент. Е, момент. Искам да задам такъв въпрос. Може ли да направят така, че медицинските сестри да взимат някакви по-високи пенсии, защото готвачките от Интерпрес взимат 410 лева пенсия? А та готвачката Петрова от третия етаж ли е? Не знам откъде е. Лично аз говорих с една, която се стигнало до адвокат, била 390, с адвокат, проверка, станала на 410. Готвачка в Интерпрес. Ало, здравейте. Ало. Да. Ало, добър вечер. Слушам ви. Искам само да предложа на всички тия, които стъчкуват, да предложат на министъра да премахне посредниците между пациента и лекаря. Това са джипитата. Както ние търговците имаме посредници, така и лекарите, там в медицината има посредници, това са джипитата, които взимат луди пари, а не можат да лекуват хората така, както трябва. Добре, благодаря ви, че се обадих. Ало, здравейте. Ало? Ало? Да, слушам ви. Часът на Милен Цветков? Да. Ало? Слушам. Часът на Милен Цветков? Да. Вие ли сте? Да. Ами, това лекарското съсловие се оказва, че не е тъпто. 60 въпроса, за да кажете нещо много интелигентно. Ало, здравейте! Здравейте! Да. Искам да кажа за въпроса за медиците, за заплатите и така нататък. Е, хубаво да. Айде, давайте. Значи, съгласен съм, нека да взимат, ако ще и по 10 и по 20 хиляди лева заплата месечно да взимат, ама по мене си вършат работата, разрече, не мога да отида след тежка катастрофа с 4 спукани ребра и с кръвоизлив и да ми тече от главата кръв и те да седе да ги гледам в кабинета как си пият колите и кафетата, а она отсреща да ми иска лична карта, че ми даде инвалидна количка. Добре, благодаря ви, че се обадих. Тао, здравейте. Здравейте. Да. Имам Цветков към господин Цветков. Въпрос. Ало, здравейте. Само да ви кажа във връзка с стачката, че днеска сина ми ходи точно когато са стачкували и не са го приели детето, както те казаха, че имало кабинети, където работят, няма такова нещо. Детето е на 14 години и му взима такса. Докторката лично му иска пи. Mm-hmm. Не знам за какво стачкуват. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Часът на специалиста. Бате, един след друг класици се беха подредили. Цялото предаване за господаря на ефира директно. Браво, пускай, Бате. Взима се от шапка до финални надписи и се излъчва директно. Ще ти кажа да се трошим, ти струши телефона, врач. Какво става? Аре да се трошиме новия клип на Бате Сашо. Нека да го видим.
положения хонорар. А, колко пара бата? Аз съм с 200. Играч Иванов, бата писнавите. Ах, хома се потушия малко, ще ми и на холандците. Съм бейби като Суджо от арабите. Качвай се в колата, ще те карам до халите. До парките фиксирани в очите ми на прицел. Менюто тази нощ у нас е кожен шницел. Нощта труд ми вика, че съм къгън и жълраб. А в нов опата ми изкараха скандален. Диемата ме питат, коя е маската от клипа. Същата, която ти се радува, пак озвипа. Големата устая, пълним с кожен содолет. Зърната ти са зарчета, играем чифт и тек. На бяло сладко бизнес, да ми водка за лек. Внимавай да не срутим крана в твоя обект. Ако некои иска кинти да се готви за тръби, ще правим известен бате като фолк певци. Гаврим се с колегите като Исус националния. От всички методи, Бенчо, препоръчвам ти алния. Завали я бате. Тук съм. Как си? Чук съм. Бепчо. Сладък. Секси арес се трошим. Добре паде. Сладорано. Пич. Котенце. Не съм пич. Кефа. Ей, братле. Ах, хой ме в кефа. Окей. Не става само с ядане, трябва и акъл. Бамаме цене от пясъка, май от чакъл. И ние дъвчиме тик-так и пушиме кент. У София най-готино е да си студент. Прави ми три, като ази срещу венета. Без да съм терорист, сме голят от самолета. Улицата плаща моята заплата. Аре с мен зощик и зали краставичка от мазата. Ако искаш да ме имаш, пич, прибери портал.